Здравей, брате! Здрасти, Много се здрасти. радвам да те видя. Ние много се зарадвахме, като чухме. Кажи ми ти на мене, детето виждаше ли? Не, детето така се роди. Ние забелязахме детето на 3 месеца, защото той не ни следи посоките и от тогава разбрахме, че детето е сляпо. Господи, викам, това е те, що така? Викам, с другите деца нямаме проблем. Когато тя се родила с майчина инфекция, с зелени води. Аха. И от тогава детето не иска, нали, да следва посоките ни. Нищо, абсолютно нищо. Аз съм от Видин и отиваме ние на лекар при една тук в Видин. Отивам при един лекар и тя казва, това дете за мен има нещо проблеми с очичките, но ще дадем малко време. Викам, добре, какво е проблема? Тя вижда, има някакво петенце в окото, а в другото въобще не го движи. Имаше кръв. След това ходихме в София. Ние живяхме и в Германия преди това. Ходихме в Германия, в Берлин ние живяхме, ходихме в Берлин, ходихме в Лайпциг, в Магденбург, ходихме в много клиники. Имам документ, че детето ми е 100% сляпо, защото те ми казаха на немски Der Kinder keine Chance gemacht Operation. И викам, warum? Keine Chance. Никакъв шанс да му се направи операция. Добре, Точно ама така. чакай, значи детето е с 100% слепота, така ли? Да, имам документ. Може да изчакате. Даже немците го казват това нещо. Немците го казаха още там. Те са ми го казали и в България, и в Германия, но аз се викам, не, това е лъжа. Викам, аз ще проверя, ще ходя Ама аз си вярвам в Бог. Аз посещавам църквата на пастор Мари и Лени и аз там отивам на църква всяка неделя. И един ден, викам, ще ходя един мой познат, вика, има една много добра жена, чародрийска. Не знам дали я познавате в София. Доцент е по-точно. И аз отидох. Тя вика, това дете гледа за мен. И викам, как познахте, че това дете гледа за вас? Прогледна детето, вика, очите са отворени. Викам, очите са отворени. Но тя пипа така на усет. Вкарахме в един скенер да направи скенер на мозъка, да види дали има някакво петенце, нещо дали е засегнало. Тя вика, не. Служих една гривна с много кабели. И аз казах, Господи, пускам на те, нека ти да бъдеш там. Викам, аз не искам вече. Когато бях при вас, ето тук, под на коша ми, все едно, че съм ял някаква чушка, люта, и почвах да ме грея отвътре. И имах някаква топлина, някаква силна топлина. И Бог ми казва, бъди спокоен, твоето дете ще бъде изцерено. И когато, нали, вие, ако поставите върху дъщеря ми ръката,